Малко са страните в Европа, богати на естествени извори с лечебна минерална вода. България е на второ място след Исландия. Всяка секунда около 5000 литра вода бликат от земните недра на нашата родина. Проучени са и се използват над 550 находища на минерални води с 1600 извора. Само това е достатъчно, за да си представим какви възможности има у нас за балнеолечебен, спа и уелнес туризъм. В момента в България има 56 сертифицирани спа, 9 уелнес и 21 балнеоцентрове. За да предоставят качествен продукт, освен природните дадености, е необходим и високо квалифициран персонал. През 2014 година Медицински университет във Варна въвежда магистърската програма Рехабилитация, Моралечение, Уелнес и СПА. Създаването на програмата е логично и следва стратегията на ръководството на университета за връзката на Варненски медицински университет с проблемите на рехабилитацията, на моралечението, на уелнеса и на спа, част от които са нови, модерни в целия свят, в частност и у нас, разбира се. Друга част от тях са свързани с, така да се каже, синовния дълг на академичния състав на университета към неговия патрон, към професор Параскев Стоянов, към доцент Стаман Стаматов и към пляда наши колеги, които са дали много в направлението рехабилитация и моралечение. Наистина тази програма е едно от малките деца на факултета по обществено здравеопазване, което ни носи много радост. Магистърската програма получи престижно отличие от Европейската СПА асоциация в категорията за иновативни СПА изследвания и образование. Европейската СПА асоциация удостои Медицинския университет и Факултета по обществено здраве с наградата, специалната награда на журито на своя международен конгрес в Холандия. И тази награда има специален статут. Тя се връчва вече доста години поред, но за нея се кандидатства по специални критерии. Трябва да има иновативност, да има нови идеи, да има нов начин на преподаване. И ние кандидатствахме наравно с други страни, като Франция, Холандия, Германия. И успяхме да спечелим наградата, тъй като нашата програма, за която ще чуете по-късно, е иновативна, е уникална. Не само с добрата квалификация, с компетенциите, с учебния си план, но и с местоположението на България, на Наварна, край морето. Какво предхождаше тази награда? Това беше една академична среща, която се състоя през 2016 година с 15 преподаватели, които вземат участие в работата на Европейската СПА асоциация. Те бяха в Медицинския университет, поканени по наша инициатива и по тяхно желание, за да разгледат Медицинския университет и да видят как работим, какви са нашите идеи, нашите програми. Това беше по времето на честването на 55 години от създаването на Медицинския университет и 10 години от създаването на Българската СПА асоциация. Тогава пък бяхме наградени и с тази награда на Българската СПА асоциация като един партньор, академичен партньор на асоциацията, който участва както в обучението на бъдещите специалисти, туризъм, спа, уелнес, така и в международните им прояви. Това от гледна точка на Медицинския университет е много важно за интернационализацията на университета и на неговата работа, за визуализацията на работата ни, видимостта ни и присъствието ни на един европейски пазар на обучението и на бизнеса. Защото в тази Европейска СПА асоциация се съчетават точно тези направления. Един път начина на обучение, на подготовката на специалистите и на бъдещите човешки ресурси в областта на СПА, уелнес, туризма, рехабилитацията, моралечението. И от друга страна вече се подава една нова линия за научно-изследователска работа. Ние сме изключително удовлетворени от работата, която свършихме, но и от оценката, която получихме както на национално ниво чрез Българската СПА асоциация, така и на европейско чрез Европейската СПА асоциация. Конкуренцията беше доста сериозна.
Двете награди, за които професор Костадинова спомена, наистина са най-новото и най-значимото признание на национално и на международно ниво, което университета получи за тази програма, но още от създаването ѝ тя ни донесе много радост с признанието на нашите колеги и на конкурентната среда вътре в страната, което е много показателно, тъй като тази програма се оказа първата. Ние го знаехме това, разбира се, и я създадахме, съзнавайки го, първата, която се развива и поддържа в медицински университет. А това е изключително, говоря за България. А това е изключително важно за качеството на обучение, за профила на специалистите и от едната и от другата страна на катедрата, както, разбира се, и за уменията и знанията, които се създават у нашите студенти и за тяхната реализация. Магистърската програма «Рехабилитация, моралечение, уелнес и спа» е създадена да отговори на необходимостта от бързо развитие на оздравителните и уелнес пазари в България и на специфичните потребности от висококвалифицирани специалисти за сектора. Тя дава възможност на завършилите да обогатят познанията си в тази област, да повишат квалификацията и професионалните си умения в управлението и маркетинга на болнични и извънболнични заведения и центрове за предоставяне на рехабилитационни грижи в балнеоложки, уелнес и спа центрове. Интересът към програмата е много голям. Това е свързано с недостига на кадри на пазара на труда, точно в този профил. Вероятно, вие знаете, че общо в областта на туризма тази година България внася над 5000 чужди работници в тази сфера. Разбира се, че това е частично решение на проблемите, които имаме в страната, тъй като има езикова бариера, има и ниво на квалификация. Така че нашите кадри намират много бърза и успешна реализация. Те са търсени. Ползват се с обгрижване от страна на университета и на бизнеса, защото получават стипендии за това. И това, разбира се, поражда интерес при нашите кандидат-студенти. Интересно е, като доказателство за този голям интерес към програмата, факта, че в нея кандидатстват хора с много по-висок бекграунд, с по-висока образователно-квалификационна степен от тази, която се изисква. Това е много емблематичен, според мен, факт. Иначе приемът не е голям поради ограниченията на лимитирания държавен прием и капацитета, който имаме. Иначе той би могъл при разширяване на капацитета да бъде и по-голям. Тук само бих искала да кажа в края, понеже споменах и за наградите, че тази награда отразява усилията на ръководство на факултета, което създаде програмата, на целия академичен състав на факултета, специално на учебния сектор, разбира се, по физиотерапия, рехабилитация и моролечение, но искам специално да отбележа за европейската награда заслугите на международния отдел и специално на професор Костадинова, затова защото поканата беше с много кратък срок за реагиране и без помощта на международния отдел ние не бихме могли да отговорим чисто формално на големия списък от критерии и документи, които трябваше да бъдат представени. Хубавото в програмата е, че тя съчетава традиционни, утвърдени, класически методики, заедно с нови модерни методи за рехабилитация и моралечение, с управленски знания и умения и някои чисто специфични български приноси в тази област, които фактически бяха отчетени от журито при награждаването. Базата за практическо обучение на тези специалисти е изключително важна и Медицинският университет е осигурил за своите студенти най-добрата. Още в началото на създаване на програмата, при проучването на възможностите, ние вече имахме създадени такива дългосрочни, дълготрайни връзки с някои от нашите бизнес партньори, но най-важният е холдинг Свети Константин и Елена, с който имаме подписан договор в университета. Те са база за практика, за практическото обучение, но и те са едно място, в което се изграждат бъдещите кадри и те намират своята реализация още по времето на обучението си. Другите ни бази са курортен комплекс Албена като цяло
и златни пясъци. В Шкорпиловци също имаме база и продължаваме тук по време на различните дисциплини. Мога да ви дам пример с тези иновативни като рекреативен менеджмент, маркетинг в Spa и Wellness. Тогава нашите студенти посещават почти всички. Няма тук в региона място, което се нарича Spa комплекс или рехабилитационен център, в което те да не са стъпили, да не са направили чисто практически си обучения или тренинги или проучвателните си визити. Така че ние имаме изключителното предимство и шанс да работим с такива партньори. Специално мога да кажа за партньора ни Свети Константин и Елена. Ние работим с специални програми, продължаваме. Устойчивостта на нашия продукт е много важна и те, не напразно, Свети Константин и Елена бяха наградени като иновативен спа продукт на същата тази, на същия този конгрес в Холандия, от гледна точка вече на бизнес предложение. Тук искам да посоча ролята на тази връзка, на тази колаборация между академичните среди, между колегите и в факултета по обществено здраве и колегите в международния отдел и всички останали отдели в университета, защото тук показваме един подход, който ние обичаме така под наслова да покажем менеджмент, екипи и комуникация. Може да имаме един прекрасен продукт, какъвто е нашата магистърска програма, той е образователен продукт, но ако този продукт не бъде показан, промотиран, развиван по един подходящ начин и развитието идва с партньорството, тогава бихме останали в едно статично положение. Напротив, нашата програма, нашия продукт още от самото начало беше развит и създаден в партньорство и той продължава да се развива. Имаме покана да работим и с университетите, които работят с Европейската спа асоциация. Вероятно в най-скоро време ще направим и някаква такава международна програма. Това е изключително важно за днешното международно и интернационално развитие, изискванията за университетите да работят за своята интернационализация. От друга страна, ние ставаме видими, конкурентни, желани и предпочитани и от студенти, и от кандидати, които са в другите градове, в другите райони на България и извън пределите на България, което е и нашата цел. А най-важното е, че създаваме много добре обучени, с конкурентни предимства, компетенции и знания, специалисти, които биха се погрижили за доброто качество на живот, за здравето, за възстановяването и за лечението. В много случаи рехабилитацията е свързана с много сериозно лечение. За програмата се кандидатства по документи, обучението е задочно 2 години и завършва с преддипломен стаж, полагане на държавен изпит или защита на дипломна работа.